Здравейте, казвам се Ангел и в това видео ще ви представя по възможно най-краткият и ясен начин какво представлява счетоводният баланс на една фирма. Счетоводният баланс на дадена фирма се разделя на активи и пасиви. Най-простото определение на активите, което можем да дадем, е нещата, които дадената фирма притежава, а пасивите ни показват как активите са закупени, т.е. по какъв начин те са финансирани. Започвам с частта на активите. Активите могат да се разделят на дълготрайни активи и краткотрайни активи. Дълготрайните активи биха могли да бъдат, например, машини и оборудване, сгради, които фирмата притежава, и амортизации. Всяка машина или сграда с течение на времето и при нейната употреба се изхабява. Това се отразява в така наречените амортизации. Следващата категория са краткотрайните активи. Това могат да бъдат паричните средства, с които фирмата разполага, складовата наличност, различни стоки, ако фирмата продава стоки, и вземани от клиенти. Това са продажби, които вече са направени, издадена е фактура, но средствата още не са постъпили по сметката на фирмата. Преминаваме към дясната част на счетоводния баланс. Това са пасивите и собствения капитал. Собствения капитал се дели на основен капитал. Основен капитал – това са средствата, които собствениците на фирмата са внесли, за да може да се закупят активите. Под основния капитал също слагаме и натрупаната печалба или загуба. В този случай фирмата има печалба 30 000 лева. Следват задълженията на фирмата. Задълженията отново ни показват как фирмата се финансира, за да закупи своите активи. Например, за тази фирмата има кредит от банка за 50 000 лева. Също така, тъй като фирмата се снабдява с различни продукти и услуги, тя има задължения към доставчици на стойност 25 000 лева. Тази сума отразява стоки или услуги, които вече са получени, но които все още не са платени. Ако събереме сумата на всички активи и на всички пасиви, виждаме, че тя е една и съща. Това е основен постулат в счетоводството и при изготвянето на счетоводния баланс, сумата на активите и на пасивите трябва да е една и съща. Ако това видео ви хареса, абонирайте се за канала ми, за да научавате първи за интересни видеа в сферата на счетоводството, финансите и инвестирането. Благодаря ви!